Кабиджи. Най-накрая хванахме нашата звезда в NBA Александър Везенков. Едва втория българин след Георги Гучков. Тук в един гръцки ресторант след мача с Чикаго Булс, на който той не взе участие. Поради каква причина? Контузен ли си? Или... Контузен съм още. За съжаление не можах да взема участие, макар че много исках, защото беше специален този матч за мен, защото подкрепата на толкова много българи. Да виждаш, дори даже и гръци имаше днеска много, но българите бяха, дори съотборниците така се казаха вау, защото не бяха виждали толкова много подкрепа и много се радвам. Благодаря на Дана Илич, че така помогна в цялата организация и ми помага в целия престой в Сакраменто, защото е много важно българи да помагат и хора да помагат и много съм му благодарен. От друга страна, Чикаго е много хубав град, много така при гръцки ресторан, малко да си припомня как беше в Гърция и много се радвам. Да, ти като някакво пъти споменах Гърция, ти малко хора знаят, че ти си продукт на гръцката школа. Ние българите сме предимно добри в индивидуалните спортове. Каква е разликата? Защо в нашите съседи така колективите спортове? Изостанахме, за съжаление, защото... Държавата инвестира. Кой инвестира? Не знам да ви кажа. Кажели, проблеми кой? Имаме, защото ние бяхме 80-те, баскетбол беше религия и при нас, но просто и 90-те, но просто после изостанахме или другите напреднаха. Не знам точно къде е причината, но изоставаме от най-важните възрасти, от 14 до 19, там дърпат най-много. Се формира характера. Да, там най-много дърпат съседите от нас, дори даже от 16 да кажа. Така че трябва да се намери защо българския баскетбол в момента не е дори на средно ниво. Добре, каква е разликата между европейския, може би български, значи Гърция, да кажем България, Гърция, Америка? Еми, всичко е по-различно. Тук базите са много по-различни, тук нивото е много по-различно, таланта. В Европа гледаме по-интензивни мачове, които много... Повече тактика ли? Повече тактика, резултатите са много важни, но от друга страна тук гледаме шоуто, гледаме колко талант има и е много... Тук е повече шоу, повече красиви неща, докато в Европа повече е за резултата и за това, което ги интересува победата. Как се чувстваш? Осъзнаваш ли, че ти си едва втория българин на цялата история? Опитвам се адаптирам. Както казах, Америка е нещо много различно, много голямо. Не съм на 20, дето се адаптираш много по-бързо. На 28 е малко по-трудно, но съотборниците са ми до мене, моето семейство е до мене и хора, както казах, като Данчо, които ми помагат в ежедневието. И много се радвам, че съм тук и се опитвам да преследвам мечтите си и да печеля повече минути. Имам така два подаръка за тебе. Първи е една фанелка с твоя лик, но отдоле пише: чувствам се силен, защото съм българин. Знаеш ли на кого са тези думи? Чувствам се силен, защото съм българин. Това е на великия Дан Колов. Дан Колов, който тук е покорил Америка. Благодаря. Това са неговите думи, а ти си отгоре. Благодаря. Значи, това, което аз виждам е, че като излезеш на игрището, много добре се движиш, много помагаш на твоите съотборници, но те самите трябва малко повече да ти я подават тази топка, а ти трябва малко повече да си я искаш. Така. И другото, което е една друга фанелка, която има двама капитани българи, които са... това е за подкрепа, просто да... които са... да, Любо и Данил, с вас сме. Така, да. Подкрепа за българските капитани. Значи техният кораб е там, не знам в какво море. И не знам какво се е случило точно, но... понеже ти си така известен човек, можеш по някакъв начин да подкрепиш. Подкрепяме ги и много ви благодаря за двете теми.